Здравейте хора, аз съм Дамон и това е Hexit епизод 2. И преди да почна епизода си намерих айтемите. Вау, прегледах миналия епизод и се надявам този крипър да ми гърми, защото ми трябва барута ми. На мен ми трябва барута му. Да. Намерих, прегледах първия епизод и намерих го просто. Тя паяка вече може да ще си направя и косвени неща, просто за сега така. Това ли е? Не, това не е. Този текът е. Сериозно ли, хора? Поне помня, координатите бяха минус 64, 20 и нещо. Абе... Добро начало за втория епизод. Една смърт. Нищо. Оставете ме, бе, хора! Хайде, още един. Още една смърт. О, нямам смърт. Яко. Баба ми влезе нагло и за това не ми говори. За напаяка не може да. Това им мисля да го убия и да ходя в пещерата. Първо да отида да я намеря. Сега би трябвало... Айде пак тези неща. Черните. Сега вече трябва да бъде минус 24. Не, минус 26. И хора, пак Ендерман ме уби. Вече знам да не се включвам в битка с Ендермани, защото тук са много опнати. Път бързо я намерих пещерата. Ето ми ги темите. Малко ми е гадно, че ме убиха пак. Казвам пак. И се обаждат. Здрасти, аз правя клип. Браво. И още го правя. Колко време го правиш, Вите? Един час? Не. Току-що почнах да снимам втория епизод. Хора, това е Алекс. Както ти беше името? Да, само Алекс, нали? Ето виж името. Само Алекс. Да. Ако логично? Логично е. Да, някъде. А на мен?
Ще ми се включи. Ей! Ами, за трети епизод мисля да се пробваме пак да влезем и ако съм развеселен, what? О, черна мечка. Черна мечка. Лошо конче. Ото няма лошите коневе. Сега обаче имам повна Ама, смече, къде ще ли се се развит? Имаш ли диаманти? Няма, не. Знаеш, че диамантите са отгоре, може да ги намериш на дъртовки. Да, знам. Което е якото на Hexit. Затова Да. аз главно за това почнах да я играя, защото лесно се набират диаманти. Нали, виж, преди когато се отвориш инвентара, имаш едно като... Я да видим. Ларги. Дето имаше неща. Ето хора. За какво май да се ползва? Нищо. Храна, нещо. Явно е за храна тогава. Не. И ти ли се биеш с мечка? О, да. О, има още една кула. Има още една кула, ма тя вече е по-опната и с повече етажи. Еми хора, аз мисля просто да направя чекпоинта. Обаче ние ще не ми се ходи много там. Защото изглежда ми по-страшна. Миналия път в една кула намерихме един чест и празен. Знаеш ли, дето имаш, когато стоиш в инвентара и Майчице. и виждаш едно като... Как се вижда? Дето има неща. Дето можеш да вземеш неща. Ами... Те точно. Окей. Имаме си чекпоинт. Или се сменяше цвета Excel. Няма една страница, няма две страници, има повече. Да. Със силите. И сваляме минимапа и да убиваме скелета. Тъпи, аз мотам скелет. На който не ни даде каската. Майко, ще умреме! Не ме умира! Даваш 40 живот. Как са ги направили толкова силни? Мен ме убиха 2 пъти. Охо, хора! Има някакви, които си мислят нещо, си мислят, имат мечове. О! Това ще стана, бе? Чух някакво все едно фейчка. Да, бе. Тук някакви поддържат жезели с ръчице. О, не. Стиви, бе. Някой път... Зомби! Той мисля за мати. Той ще избира. Ами хора, Какво така? освен да отидем да живеем другаде, е там. Точно зад нас би трябвало. Ето тука. Нали, я да видя. Не, някой така не. Да, би трябвало така, нали? Това много нерви! Убиха ли та? Какво? Убиха ли та? Не. Има фаяри. Има нещо като огън. Умри бе. Хомтъп. И хора, пак ни даде такова нещо. Коньовете ти дават някакви странни неща, не се ползват май за нищо. Поне аз не виждам да се ползват за нищо. Вижте, значи сало. Да, тези неща са от виледжери. Тези неща се намират при виледжери.
Аз ще намеря някаква къща, де да има готини неща. Ма няма да спирам епизода. What? Какво е това там? Нещо привидя ли ми се или... Странно. Ето е. Да го спази. О! О! Double kick. Майко! Още кончета и са двама. Умрете, умрете. Какво ми даде, какво ми даде? Това май трябва да се яде вече. О, прасенце. Грухчево, какво става? Ами, въпросът е такъв, ще умреш ли? Благодаря, че беше толкова добър и ти остана. Тебе има ли едно, когато сложиш в инвентара, да има едно черно, където има неща? Какво ми говориш? Какво ми говориш? Добре, не те разбрах за какво ми говориш. Как да ме разбереш? Добре, така и продължавам. Къщичка. Някаква къщичка. Намерихме си къщичка, хора. Сладка, малка, много малка къщичка, на която вратата е отворена. Да, вчера, като си търсих нещата, такова, намерих и тази къщичка и отворих да видя какво имаше вътре, но нищо нямаше. И аз се чудя, че вратата е отворена. Добре. Това май не го помня. Нали, имаш ли такива рецепти? Овца. Какво? Имаше ли какво? Нямаш ли такава книга с рецепти? Имаше. Ма ти се загубил явно. Умрял си някъде. Защото аз я имам. Пълен ми е инвентара. Сега какво ще правим? Не съм цяла. Твоето дърво е! Сари дърво. Значи нещата ще ми седят и тук. Да има дървото. Не бе. Виждам ковач. И този ковач ме спасява. И хора, вече можем да си направим легло и ще си сетнем чекпоинта тук. Валят врати. Май това ще е за епизода. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се. Чайче ми. Абонирайте се, дайте палец нагоре. И какво друго да се каже освен. Трябва да си направим печка и тук. Като си направя и тези неща и ще спирам епизода тогава. Този замък се получи много странно. Добре, така. Копър по-важен. Не, базикаш с мене. Нямам ли? Сериозно? Хора, Майнкрафт са базика с мене. Нямаме кол.
Нищо нямаш. Не, че някога и съм имал. Така. Надявам се... Имам 6 айран, толкова малко. Добре. Добре, вече окончателно. Надявам се епизода да ви е харесал. Абонирайте се, дайте палец нагоре и... И чао!